актуалната тема, кореспонденцията и с прокуратурата, която преди минути разбираме, че е прекратена вече окончателно. Вашия коментар първо за изтеклите специални разузнавателни средства. За съжаление, вчера прокуратурата девалвира две важни за опазването на държавността понятия. Държавна измяна и нарушение на Конституцията. Като ги употреби като медийна сензация в запитването до Конституционният съд, а в последствие ги мотивира с записи, в които всички внушения се самоопровергаха. Атаките срещу мен и семейството ми не са спирали, но вече придобиват уродливи измерения. И се водят без оглед на средствата. Както виждате, тези практики показват още веднъж колко остро стои въпросът за промени в Конституцията в посока съдебна власт и нейната независимост. Защото от независимостта на прокуратурата зависи как ще изглежда и държавността в България. Благодаря.